майко. Нека всички ние да погледнем към небето и нека да запазим да се движите си. Вие не сте мръднали, същите сте си. Ами не сме. Не сме. Тук е прекрасно. Рокса по-чешки, домати шмеркезе. Момичета! Ваня! И хайде гюлето! Добър вечер, другарко Велико! Борислав! Ракия! Здраве! Здраве! Гюле! Обри! Айде! Ти много си загорял. Ще тъгнешки трагедии. Вие нормални ли сте? Бях хубава по тебе. Пусни да се плаче всичко наред, така ли? Браво. Дано да ви е било забавно. Живи ли сте? Имам един грях, за който обаче никой не знае. Стана си купон, значи.